случва на външната граница, целият Европейски съюз носи отговорност. Не трябва държавата, която е външна граница, да поеме цялата тежест, а тя трябва да бъде пропорционално разпределена между всичките 27 държави. И това говорим за миграция намира... вече и за така... За миграция, за убежище, точно така. И това намира все по-голям отклик тук и в Европейския парламент. Надявам се да пробием и в Европейският съвет. Аз председателствам група в Европейския парламент, която преговаря за тази реформа в областта на убежището. И постигнахме, може да се каже, доста голям успех. Бих казал до някъде безпрецедентен, защото по този начин не са се случвали нещата. Т.е. успяхме да убедиме председателстващите след до 2024 година държави да поемат ангажимент тази реформа да бъде завършена. Какво означава това? Да, какво ще представлява тази реформа и какви са ползите за нас като външна граница на Европейския съюз? Да, тази реформа, това са законодателни предложения, които трябва да